Че на Локомотив София, както казах, имаше някои на трудности с подготовки на стадион на Локомотив, предполагам. И пред себе си задържа топката, комбинира с Мечев. Самба. Са формирали на гибка на сектора. Бе поздравен Вало Николов от Георги Чи. Е тук на тази контрола с спортист Сфогие. Знаваме в средата на терена, където Симон Мечев овладя, пуска дълга топка, там обаче Самба с добра намеса. Сега доста грешки в средата на терена от двата отбора. В обоят съответно изглежда доста твърд на моменти. Но Мики Врачев даване в предни позиции. Принуден да върне, чакам Сашо Любенов. На при нейното задържане изглеждат на моменти някак припряни, особено когато трябва от защита да... Доста Траоре. Калоян Кръстев на фланга. Самба сега тръгва в предни позиции, комбинира в средата на терена. Живков добре успя да отнеме тази топка сега на Самба. Четворна смяна се готви. Траоре влиза към наказателното поле, Георгиев срещу него. Траоре няма да успее там да достигне до тази.